Последни, но не и по важност в това предаване, Марта Георгиева и Тома Белев, общински съветници, от новоизбрани общински съвет, с коментар за това, защо отново се поставя въпроса, че могат да бъдат отхапани 10 декара от Национален парк Витоша, безпрецедентно събитие, защото от 1934 година насам подобно нещо не се е случвало. Здравейте! Здравейте! И какво общо има Столична община всъщност с един подобен казус, за който лично аз бях писала през януари 2018 година, когато тази опасност висеше над Национален парк Витоша? Тогава министър Нено Димов се изплаши от реакцията и си отегли заповедта. Но... Той беше се съгласил чрез заповед това да се случи. Да. И реално погледнато две години имаше съдебни дела, които се водиха срещу това негово решение да я оттегли, защото е направено по начин, по който то да падне, тъй че то падна. И в момента отново е опасността от тези 10 декара да бъдат изключени от парка. Мислите, че е имало умисъл така да бъде написано оттеглянето на господин Нено Димов, че то лесно да бъде съборено в съда, така ли? Ми не можем да знаем със сигурност, може само да се предполага, но това е факт. И в крайна сметка се обжалва въобще тази заповед от страна на неправителствените организации, вече по същество, защото това е процес, нали, на отнемане от природен парк, който е най-стария на Балканите. И ние призовахме всъщност в Общинския съвет всичките си колеги да подкрепят запазването на целостта на парка, като го признаят за едно от най-големите богатства на София и въобще на България, и всъщност да възложат и на кмета Фандъкова да влезе като страна по това дело, заинтересована страна, за да се защити природния парк и този прецедент, който е опасен, да не се създава. Тъй като от тръгнали се веднъж, всеки може да реши, че може да хапе от планината. Да, вече е опрял работата до там, очевидно. Има ли такава възможност кметът Фандъкова да бъде конституирана като страна с интерес по въпроса? О, да. Естествено, че има. Това е първо заповедта за нас е и за съда основно е нормативен акт. Т.е. всеки един български гражданин, включително Столична община, може да се конституира като страна, поне по решението на съда. Нали, аз имам малко по-различно мнение, че не е нормативен, а административен акт, но така е го е решил съда. Така ще бъде за напреда, тъй че има пълна възможност. Още повече, че през 2006 година, тогава при друг кмет, Столична община беше против това изключване. Заедно с дирекцията на парка, която тогава аз представлявах, написахме особени мнения против това решение за изключване на площи. Аха, значи има предистория от 2006 година още. О, тя всъщност от 2003-та. Цялата процедура започва от 2003-та, приключи 2007 година с решение на тогавашния министър, което собствениците обжалваха, вървяха продължително 6-7 години различни съдебни дела. Може би цялата творческа сила на българската адвокатура в София участвала в тези съдебни дела. Между другото, аз ви казах и в предварителния разговор. Той, единият от собствениците, бизнесменът Борислав Стоянов, иска да говори по темата. Това е, само в скоба да кажа, всъщност това е бащата на певицата, нашата любима певица Белослава, който твърди, че всички документи са абсолютно перфектни, законосъобразни и че това всъщност не е точно парче от Национален парк Витоша. Аз казвам, че ако той наистина има нещо съществено да възрази, да идва и да възразява. Въпросът е в това, принципно ли е вашето настояване това да парче да се запази. Но трябва да знаем, че всъщност 15% от територията на парка Витоша е частна, 15% общинска и 70% е държавна. В тази част, в която виждаме и на снимките, тя е частна собственост, абсолютно законно, макар че
нали, като бивш директор на парка Витоша, мога да кажа всъщност, че и реституцията в землищата на Драгалевци, Симеоново, Бояна също е незаконна, но това е един въпрос, който вече е приключил. Така ли твърдите вие? Да, верно ли? Защото през 1940 година държавата води дела срещу общината и е задължава да възстанови собствеността си, защото частните собственици са нямали реална собственост в парка Витоша. И в от 1940 година, но реституцията приключи. Нали, ние това сме го поставили на компетентните органи, те се затвориха очите, както и да е. Въпрос и как е... хем приключи, хем пък държавата е отнела възможността. Марта, Тома, как става това? Не, тя не отнела, просто те трябва да я стопанисват като гора, каквато е в момента. Да. Това всъщност е... никой не оспорва вече собствеността, макар и на някой да има някакви съмнения, но правото на собственост е едно право, а правото на строеж е съвсем друго право. Всъщност става дума за инвестиционни намерения. Като се изключи от парка, те искат да строят. Да, тъй като там има, съгласно самите техни данни, които са представили на съда, подробни устройствени планове, които предвиждат за застрояване. Всъщност, не, в парка не може да се строи. Ако е извън парка, може да се строи. Затова е целият спор, за тези 10 декара, затова има толкова съдебни дела, адвокатите и нататък. Ние не оспорваме правото на собственост на собствениците в случая. Не оспорваме, че не се прави по този начин. Най-малкото, защото има решение на съда на Европейския съюз, който казва, че подобен тип заповеди се подлагат на екологична оценка, на оценка за съвместимост с целите на Натура 2000, които министъра не е направил. Което това не е направено. Да, това е процесуално нарушение. И второ, казваме, че... А защо господин Нено Димов не го е направил? Предполагам, нарочно, че той не знае. А той не знае. Нали, вероятно, нали, предполагам, че не знае как се правят процедурите. Видяхме го в случая с плана за управление на Пирин, където отново обяснявахме, че трябва да има екологична оценка, че трябва и да има оценка за съвместимост и решението му падна в съдата. И че... предполагам, че действително не знае господин Нено Димов, както не знае защо присъкна язовир Студена, макар че в неговите правомощи той всеки месец подписва там разрешенията колко вода да се ползва от язовира. Въпреки огромното количество пари, които се изсипаха за ремонта и обновяването на язовир Студена по времето на Лили Павлова. О, те продължават да се изсипват, т.е. строежът не е приключил. Добре, понеже непрекъснато живеем с някакъв абсурд, ужасяващ, правен, общински, политически, справедливо ли е това, че тия 10 декара, които всъщност са така в страни от самият национален парк Витоша и се намират край киноцентъра между две знакови улици, на Вена Коканова и Николай Бинев. Аз го знам, защото много години съм работила и в киноцентъра. Но това може би е някакъв свръх ваш педантизъм, с който искате да докажете опозиционност, така да кажем. Или не? Аз мисля, че позицията, че не трябва да се строи в природен парк, където защитата на природата трябва да е водеща, си е съвсем принципен. Има и нещо друго, за което ние призовахме Общинския съвет. В крайна сметка, каквото и да се случи с това дело, от Общинския съвет зависи общия устройствен план, който подлежи на промяна, и с него да не бъде допуснато строителство на тези места, които евентуално биха били отнети от парка. Има ли шансове, господин Белев? Аз при тази конфигурация в Общинския съвет. Аз вярвам първо в съда, вярвам второ в спазването на закона. Всъщност ние желаем да се спазват законите. Това, че оспорваме като природозащитни организации пред съда заповедта на министра, то се води само от едно. Закона да е за Иван, и за Хасан, и за Нено Димов, за всеки един да е по еднакъв начин. Да, но собствениците казват, това си е наша собственост, уважавайте правото, конституционното ни право на собственост или компенсирайте нашата. Абсолютно го уважаваме. Абсолютно уважаваме, но правото на собственост не е свързано с право на строеж. Правото на строителство не е човешко право. Фундаментално. Не е фундаментално право, защото иначе цяла България щеше да бъде застроена. Тя почти е. Онзи ден разговарях с един брокер на недвижими имоти, който ми каза, че терени празни в София вече няма за продажба.
Да. Което означава, че трябва да тръгнем към Витоша, моля ви. Трябва ли да стигне до златните мостове, защото частната собственост спира точно на златните мостове. Трябва ли да застроим до златните мостове Витоша, защото има един строителен бизнес, който си търси терени за застрояване? Пак ви питам, на каква конфигурация в Общинския съвет разчитате? Ето за този казус, който засяга общ интерес на всички. Аз разчитам всички да ни подкрепят, защото Витоша е богатство не само на жителите на София, но и на България. И се съмнявам, че ще се намери депутат, имам предвид общински съветник, който ще откаже да подкрепи целостта на природен парк Витоша. Брех, аз пък се съмнявам. Аз вярвам в тях. Вашия оптимизъм. Особено като знам как ви нападат контролираните медии, като знаем, че вие сте зеления октопод. Абсолютно. И сте лоши, въобще заради вас се извинят някакви хора. Сега е момента да ги притискаме и да бием алармата, защото предизборно все пак много обещания бяха поети, включително от кмета Фандъкова и от така наречения нейн екип. За достъпност на Витоша. Именно, за нещо, за което ние се борим от години. Нали, Тома Белев извън Общинския съвет, аз в Общинския съвет, до сега беше невъзможно. В един момент, след като 2006 година госпожа Фандъкова продаде лифтовете, примерно, на Витоша ски АД. През всичките тези години тя твърдеше, че те не могат да се възстановят. И в програмата и аз прочетах, видите ли, че тя до 2021 щяла да пусне Княжеския и Драгалевския лифт. А нищо за този месец на предизборна кампания не се е променило в законодателството и в фактическата обстановка от 2006 година. Така че, мисля, че сега е момента и до някаква степен споделям оптимизма на господин Белев, че можем да ги притиснем и можем да ги накараме нещо да направят и за обществения интерес. Вие и двамата ще бъдете членове на комисията по околна среда. Да. И двамата за първи път. За първи път. Важно ли е това? Какво, освен да опазите едни 10 декара от Витоша? Това не е. Опазването на 10 декара от Витоша не е част от програмата ни. В програмата са много повече неща. От типа на повече дървета по улиците, такса смет, която е съобразена с реалността, която човек изхвърля, повече паркове, повече средства за озеленяване, за почистване, по-чист въздух. Тя е много по-голяма, отколкото коментираме. Витоша просто е принцип. Витоша е принцип за спазване на закона. Законът трябва да се спазва. Можете ли да бъдете разколебани? Един от консултантите, свързани с госпожа Фандъкова, ми каза с горчивина, и твоите хора ще бъдат купени лесно и скоро ще го забележиш. И аз казвам, това не е възможно, това не е възможно. Мисля, че да, достатъчно дълго сме и двамата пред очите на хората и на бойното поле, така да се каже, че никой не вярва, никога дори не си позволявал някой да ме търси с каквито и да било предложения. На които не можете да кажете. Добре, Тома Белев и Марта Георгиева с коментар. Как ще се опитат да превърнат кмета Фандъкова в страна по спор за едно парче от Витоша, което не трябва да бъде откъснато? Ама те казват, че ландшафта там е кофти, бе, господин Белев. Казват, че не е типичен ландшафт, което е уникално просто. Какъв трябва да е ландшафта, че щом не е типичен, защото това са гори. Просто гори. Просто гори. Тома Белев, Марта Георгиева и финалът на Честно казано с Люба Колезич. Тази сряда очаквайте ни и следващата. Да сме живи и здрави!